Добър вечер! Утре около и след обяд отново ще се развива купесто дъждовна облачност. Ще има превалявания и грамотевици. На места, главно в планинските райони, валежите ще са интензивни и значителни по количество. Ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 25 и 30 градуса. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Край морето след обед се очакват валежи и грамотевици. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Максималните температури ще са между 25 и 27 градуса. Планините облачността ще е по-често значителна. Ще бъде дъждовно, като на места валежите ще са интензивни и значителни по количество. Ще духа до умерен вятър. На Балканите след обед отново на много места ще превали и прегърми. Повече ще са валежите в Босна и Херцеговина, Сърбия, Гърция и източната половина на Румъния. Над британските острови ще има значителна облачност и на места, главно в източна Англия, ще превали. В следобедните часове валежи и грамотевици се очакват и в централноевропейските страни – Беларус и Украина. У нас през почивните дни и в понеделник отново ще има валежи, придружени от грамотевици. Възможни са градушки. Вероятността за значителни количества е сравнително малка, но все пак на изолирани места, главно в Северна България и в Рило-Родопската област, са възможни локални краткотрайни извалявания. Температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!